Хора, съм Gamer Power и днес ще играем една позната игра за вас, Slenderman. Мисля да правя около 20 епизода на някоя игра и да я сменям. Това не го знам. Ако искате да сменям игрите, често, които вас кефят, аз тя да играя. Да, тук сега съм с фейскам. Значи много са кефя, че открих фейскам, хора. И така сега. Фейскамата е много гадно. Видно какво направите. Значи. Умирам, човек. Умирам. Няма къде. Заби фейскама, човек. Сигурно някой бахте троската физиономия. Че малко сега. Не мога ли малко да опънна? Тъй тук, че... Да, съм фен на Челси, между другото. Стряскам. Чай да намаля. Плей. Насирам се, човек. Сега за сега викам изи. Да знае, че фървам телефона. Майка. Простявам се с живота си. Добре, бе, зареждай, бе. Тя ме мръзна, бат тъпчета. Ще ми пръста. О, майко. Почна се. Аре, бе, виж го, човек. Зацикля. Чай справя косата. Мари бошки, махи са. Що лагиш, бе? Майко. Коста тук е? Някой ще ме уби. Бастун бял. Майко, насирам се, човек. Давай, дай му жега. Да, отца сега, ако ме изплаши, майка. Чакай, защо лаги? Майка ти гадина мръсна. Давай, зяждай малатка. Човек, не, повече не игра тази игра, не спирам поредите тая чао. Човек, бати тъпта игра, сега ще умра. Тя се крие с вратата. Не, спирам. Не. Извините за реакцията, хора, ама. Ако знаете с... сърцето ми умира. Не, махай го. Не го ще това. Човек, хора, I'm RIP. Най-лошия момент ever. Това мисля да е за това. Колко време клип? No idea. И така, хора, това ще е за мен от този клип. Надявам се да ви харесал. Дайте палец отгоре, надолу. Subscribe. Пак лагна ми. Да, мисля това да я чао.